че е време да преминем към най-важната игра, която трябва да върнем бялата царица в двореца. Бялата царица е затворена за стената на кула, която се намира на 8 квадрат. Моля бялата пешка да заеме се 8 последна позиция от шахматното поле. Това е игра на един път, белязан от много препятствия. Имаме 3 двореца за всеки отбор, където всеки отбор трябва да върне своята бяла царица. Да посрещнем нашите бели царици! Това са белите царици за всеки отбор. Те се намират за стената на мълчанието. Вие трябва да разрушите тази стена дупла по дупла. Ето как. Тони, нека демонстрираме играта на състезателите. Слага купличката и се връща по същия начин до стартовата линия. И да предаде количката на следващия състезател. Готови ли сте? Нека играта започне сега. Цариците са в своя дворец. От тук нататък страната на чудесата ще властва доброто и справедливостта. Всичко това стана благодарение на вас, храбрите рицари в днешното състезание. Благодарим на вас. Сега в страната на чудесата бялата царица е на ход. Мисля, че е време да се върнем в нашия свят и да оставим царицата да въдори ред в своето царство. Хората ще се сбогуват със своята царица и ще се завърнат отново, преминавайки през заешката дупка. Ще помоля подаръка Шаткара и Заека да съпроводят белите царици до мястото, от което те ще изпращат рицарите. Да се връща обратно, преминава през тунела, подава подаръка на своя приятел. Там ли сте, приятели? От страната на чудесата.
Завърта часовника, като държи с едната ръка, завърта с другата стрелките напред в правилната посока. Един пълен оборот и завръщаме стартната линия. Готови, старт! Внимателно, внимателно. На часовника един оборот в правилната посока. И така завърши последната игра. Вече сме отново в нашия свят, но само погледнете каква прекрасна дъга изгря. Тази дъга построихте самите вие.